Здравейте на всички! За съжаление, пълното лечение на тумора е възможно само на теоретично ниво. Започва в една област, преминава към слоя, където са кръвоносните съдове, преминава към слоя, където са лимфните канали, след това оттам се разпространява по-дълбоко. Когато достигне до тези съдове, и канали също така, и до околните органи, черния дроб, лимфните възли, има разпространение. Ето, от момента, в който премине към втория слой, теоретично вече знаем следното. Човешкото тяло има туморни клетки, които циркулират в кръвоносните съдове. Затова само с операцията да премахнем тази област не е достатъчно. Затова, теоретично, за да можем да премахнем или елиминираме клетките, които циркулират в тези съдове или в лимфните канали, какво правим? Казваме, хайде да започнем с химиотерапия. Но въпреки това пациентите, които са преминали към втория слой, третия слой, четвъртия стадий, винаги имат вероятност за рецидив. Колкото по-дълбоко напредва, колкото повече засяга лимфните възли, колкото повече други органи, черния дроб, белите дробове, мозъка, ако прави метастази, толкова по-високи са процентите на рецидив. Тоест, ние теоретично действаме последния начин. Когато оперираме тумор, рак, основната ни цел е ракът да не рецидивира. Но има и втора цел. Тя е да живее по-спокойно, по-комфортно и по-дълго. Например, данните, които имаме, ни казват следното. Етап 2. На рак сък на стомаха. Ако не се оперира, средно се губи в рамките на 6 до 9 месеца. Какво се случва, ако оперираме? Средно 55% до 60% от пациентите напълно се освобождават от болестта. Но ако болестта ще се върне, което се случва в около 40% от случаите. Тогава, кога се появява тази възможност за рецидив? Грубо казано, се появява между 15 и 28 месеца. Тоест, направихме го с две цели. Или да премахнем болестта напълно, или да удължим живота, свързан с болестта, но ракът теоретично винаги има склонност да се връща. И така, кои ракови заболявания рецидивират повече? Да, някои видове рак рецидивират повече. Нека да говорим, например, за храносмилането. Ракът на хранопровода е лош рак. Рак на хранопровода. Ракът на панкреаса е лош рак, но данните, които имаме, например, ни показват следното. Ракът на дебелото черво е сравнително по-добър сред тях. Стомах. Може би е малко по-лош, но не е като рак на панкреаса или хранопровода. Но въпреки това, когато го хванем в ранен стадий, преди да се разпространи в кръвоносните съдове или лимфните възли, има над 90% вероятност за пълно премахване на заболяването.